Наградите на ASTT за 2011 година. Това беше изключително дълъг процес. Имахме много кандидатури и организирахме серия от гласувания преди да излезем с избор на победителите. Така че това е истинско свидетелство за това колко изключителни са тези проекти в съответните категории. Бих искал да представя първата категория, която е за проект на годината в сферата на рехабилитацията. Това е рехабилитация на главен водопровод в София, България. Този проект е доказателство за находчивост в изпълнението на успешна рехабилитация на тръбопровод в изключително кратки срокове и неблагоприятно местоположение и климатични условия. Операторът Софийска вода трябваше да възстанови тънкостенен стоманен водопровод с диаметър 1220 мм, който не е използван от средата на 90-те години. Местоположението бе на 850 метра. В проекта беше включен много гъст населен жилищен район с тесни улици. Проектът трябваше да бъде завършен в рамките на 40 дни без прекомерното ограничаване на достъпа до жилищната собственост и при температури, които обичайно бяха доста под нулата. Решението, което беше избрано, бе да се инсталира полуконструкционна облицовка, като се използва технологията с втвърдяване на място. Допълнителни затруднения се появиха, когато изпълнителят установи, че инвентиращата система няма достатъчен капацитет за изпълнение на няколко от участъците, които трябваше да се рехабилитират. За да не спира работния процес, изпълнителят проектира, конструира и тества нов иновативен инвентиращ съд. Монтира го на камион и го подготви за употреба в рамките на 3 седмици, включително коледните и новогодишни празници. Проектът беше завършен успешно в срок и спечели симпатиите на клиентите към безизкупните технологии. Така, бих искал да представя тази награда – проект за рехабилитация на годината за 2011 на строителна механизация от България. Моля, заповядайте да получите наградата. Ladies and gentlemen, it's a real honor to receive the Nordic Award. Истинска чест е да получим наградата Nordic. Бих искал да благодаря на Софийска вода за доверието в технологията и възлагането на този интересен проект за нас. Също така бих искал да изкажа благодарности на добрите ни партньори от Sekisui и Norditube за изключителната им подкрепа по време на този труден проект. Накрая бих искал да кажа, че за нашият екип това е истинско вдъхновение и очакваме с нетърпение следващите проекти. Благодаря! Thank you very much.